Добър ден, това са новините на Евронюс България в 15 часа. Аз съм Диана Радева в началото на мисията, водещите събития до този час. Последен ден от предизборната кампания, преди втория кръг на местните избори. След спрения износ на инсулин, пациенти настояват за дългосрочни мерки. Бурята Киаран удари Европа, взе жертви в няколко държави. Израел съобщи, че обградил град Газа от три страни и се сражава с Хамас. Днес е последния ден от предизборната кампания, преди втория тур на местните избори. Той ще се проведе след като 19 областни града не можаха да изберат кмет миналата неделя. На 5 ноември ще се избират нови кметове на 91 общини, 451 кметства и 31 кметове на райони. Вчера стана ясно, че на балотажите на кметските избори в неделя ще може да се гласува и с машини, след като в Централната избирателна комисия е постъпил доклад за удостоверяване на съответствието на машините, подписан от министъра на електронното управление и от ръководителите на Българския институт за стандартизация и на Института по метрология. Изхода от местните избори вероятно ще преформатира така наречената сглобка в управлението, но в същото време трудно може да се намери нейна алтернатива. Това коментираха в студиото на Евронюс България политолозите Христо Панчугов и Татяна Буруджиева. Те обаче отказаха да направят категорична прогноза какво точно ще се случи на балотажа тази неделя. Седмицата между първи и втория тур на местните избори е наситена с твърде много емоции, но подобно поведение може да нанесе повече вреди, отколкото ползи на кандидатите на балотажа, според доцент Татяна Буруджиева. Чух много, страшно много емоции. Това беше като изригване на емоции през тази седмица, което не е добре принципно, защото обикновено това води до дигане на хора, които иначе не биха отишли да много-много да гласуват. Сега, от коя страна и откъде ще се получи дихането, не мога да преценя точно, защото на различните групи се дават различни мотиви. И вече въпрос е кой мотив ще натежи. Дали това, което изконно мразиш, защото става въпрос за омрази обикновено, или това, което сега ти казват да мразиш. И така, нещата са много неясни. А от изхода на втория тур ще зависи колко стабилно ще управлението след вота, коментира Христо Панчугов. Вижте, последните две седмици това, което доминира, е краткосрочната политическа цел. Без значение дали говорим за ГЕРБ, дали говорим за ППДБ или за някакви други сглобки, политиците са фиксирани върху това да спечелят местните власт. А в този смисъл това е извиване на ръце за пореден път. Не е изненада, че сглобка няма. Кандидатите и на ГЕРБ, и на ППДБ навсякъде са противници. Даже там, където се стигна на балотаж, обикновено един срещу друг. Беше очаквано, че ще има напрежение. Дали това е сериозна заявка, обаче предстои да видим. Тя със сигурност е заявка за пренареждане на баланса обаче. Според политолозите, преформатиране на управлението е възможно, но зависи от няколко фактора. Продължаваме промяната, ако не успеят да стъпят смислено в местната власт. Ако виждаме загуба на балотажите, те нямат много перспективи пред себе си, тъй като те нямат ресурса, с който да поискат нова подкрепа пред българските граждани. Според мен, Продължаваме промяната ще натискат за приемане на бюджета и ще отлагат говоренето по други теми, договарянето, включително и след реформите конституционните, докато ГЕРБ ще иска това да става успоредно. А ако въпреки трансформацията се стигне до предсрочни парламентарни избори, те няма как да са преди февруари, коментират още анализаторите. Здравна тема с продължение. За дългосрочни мерки настояват близки на болни от диабет след решението на Здравното министерство да забрани износа на инсулинови препарати до 31 декември. Заради липсата на медикаменти се забранява износа на други понижаващи кръвната захар лекарства, както и антибиотиците, предназначени за системна употреба в детска възраст. Не съм много убедена, че ще се пуснат в аптечната мрежа достатъчно количество инсулин за тези два месеца или просто ще се скрие, ще се складира и след това с януари с пълна сила пак ще продължи износа. И трябва да има мерки, които са в дълъг период от време, не за месец-два, и да заложим ситуацията в момента, която е, че тига малко повече шум, че искам да се чуем.
Към новините от света, сухопътната операция на Израел в ивицата Газа доведе до пълното обкръжаване на основния град в територията. Това се случва само 7 дни след началото на навлизането на израелските войски в палестинската територия. Още 102 камиона с хуманитарна помощ влязоха в ивицата Газа. Междувременно държавният секретар на Съединените щати Антони Блинкън пристигна в Израел като част от близкоисточна обиколка. Основната му цел е да облекчи положението на мирните жители в ивицата Газа. Израелската армия обяви, че е приключила с обкръжаването на град Газа в ивицата Газа. Това се случва само една седмица след началото на сухопътните операции на израелските сили в палестинската територия. Нашите воени приключиха с обкръжаването на основния град, който е център на терористичната организация Хамас, обяви говорителят на израелските сили Даниел Хагари. Той беше категоричен също, че прекратяването на огъня не стои на дневен ред. Армията на Израел води война, за да унищожи Хамас, подчерта говорителят. Само за ден са елиминирани 130 терористи в ивицата Газа. Израел активно купува бомби, ракети, безпилотни самолети и други оръжия, за да се подготви за бойни операции на няколко фронта едновременно. Палестинският червен полумесец съобщи, че 102 камиона с хуманитарна помощ от египетския червен полумесец са влезли в ивицата Газа през пункта Рафа с нощи. Уточнява се също, че помощта е включвала храна, вода, стоки от първа необходимост, лекарства и медицинско оборудване. Общо 374 камиона са доставили хуманитарна помощ в Газа от началото на израелските атаки срещу анклава, съобщи още палестинския червен полумесец. Митинги в подкрепа на Израел се проведоха в различни страни по света. Десетки хиляди хора се събраха в Виена, за да почетат паметта на жертвите на нападението на Хамас срещу Израел от 7 октомври. В Тел-Авив роднини на отвлечените близо 240 израелци призоваха за по-ефективни действия за тяхното освобождаване. Продължават демонстрациите по света в подкрепа на Израел. Няколко хиляди души се събраха на големия площад в центъра на Виена, за да изразят солидарност с близките на отвлечените от Хамас израелци, чужденци и хора с двойно гражданство. С море от светлина и запалени свещи, присъстващите се обявиха срещу антисемитизма, терора, насилието и омразата. Под мотото «Върнете ги вкъщи» израелската общност и гражданската инициатива Yes We Care, организатори на митинга дадоха думата на пристигнали от Израел близки на заложниците, чиято съдба все още е неизвестна. Те носеха снимки и разказаха за своите роднини, взети в плен от бойците на Хамас при атаката на 7 октомври. Това е Яел. Тя е на 3 години. Вече почти месец нямаме абсолютно никаква представа къде е, дали изобщо е жива, с кого е и при какви условия оцелява. И за съжаление това е само един от 13-те членове на семейството ми, които бяха отвлечени или убити. Емоционални речи произнесоха и председателят на израелската общност в Австрия, израелският посланник в страната и австрийски общественици и интелектуалци. Множеството бе охранявано от униформени и цивилни полицаи. Небето плаче за всички наши деца, които бяха убити и отвлечени. Миналото не можем да променим. Историята не можем да променим. Но ние трябва да помним историята. Това, което можем да направим, е да променим бъдещето. То зависи от нас. Митинг се проведе и във втория по големина град в Израел, Тел-Авив. Роднини на израелците от Кфар Аза, отвлечените от Хамас на 7 октомври, скандираха за тяхното освобождаване. При атаката бяха отвлечени 18 жители на Кфар Аза, сред които 7 деца, най-малкото от които е на 3 години. Те са сред 240-те заложници, които на този ден бяха отведени от Израел в Газа от групировката. Последният път, когато говорих с дъщеря ми, беше на 7 октомври сутринта. Чуваше се стрелба отвън, а тя крещеше, че я е страх, че има нападение, а терористите са навсякъде. А после успя само да каже, че батерията на телефона й пада и това беше всичко. Петима заложници на Хамас бяха освободени, което дава известна надежда на семействата на другите, отвлечени в Южен Израел, по време на смъртоносното нападение на групировката. Но близките на тези, които все още са в плен, имат въпроси. Защо напредъкът е толкова бавен? Защо едни, а не други са освободени? И дали бомбардировките на Израел на тивицата Газа излагат на опасност техните близки? Без да се вижда краят на войната, след близо 4 седмици, лидерите на Съединените щати и арабските страни увеличиха натиска върху Израел, да облекчи обсадата си и поне за кратко да спре атаките, за да помогне на цивилното население.
А в същото време мнозина се питат какво ще се случи, след като Израел постигне целите си в Газа. Дали ще има траен мир или ще бъдат положени основите на нови бъдещи конфликти. Според международни експерти, решението трябва да бъде политическо и плод на преговори с възможно най-много посредници и гаранти. Израел имаше около 2 седмици, за да подготви офанзивата си срещу Хамас след атаката от 7 октомври, която причини над 1400 жертви сред гражданите му. За Мосад и израелската армия това бе най-тежката агресия срещу еврейския народ след Холокоста. Израел нямаше как да не отговори на събитията от 7 октомври. Това обаче е задане на улица, в смисъл, че Хамас искаше точно това – стратегия за нахлуване по земя. Израелските сили за отбрана се подготвиха за офанзивата в Газа с непрестанни въздушни удари. Това доведе до хиляди жертви и ранени сред палестинците, хванати в капан в анклава. Израелските власти настояват, че целта им не е да убиват цивилни, а да ликвидират бойците на Хамас, укриващи се в подземни тунели. Важно е да се прави разлика между организация, смятана за терористична, в чийто устав изрично се посочва желанието и да елиминира държавата Израел и да убива евреи, и обикновения палестинец, който иска да отгледа децата си в мир и сигурност. Много от лидерите на Хамас живеят в луксозни хотели в Катар, ходят в Турция и Ливан, където обсъжда стратегии за действие с лидерите на Хизбула. Мнозина се питат какво да очакват в дългосрочен план след края на настоящата операция в Газа. Според експертите няма еднозначен отговор. Изминаха десетилетия от постигането на траен компромис или мир. И двете страни ще трябва да отговорят на въпроси на независимата комисия на ООН, която от 7 октомври насам събира доказателства за военни престъпления. Целият свят, включително американците и европейците, казват, че решението, след като конфликтът приключи, е връщане към преговорите, политическо решение, решение с две държави. Българският кораб Рожен акостира тази сутрин на пристанище Варна. Плавателният съд беше в израелското пристанище Ашдод, когато избухна войната между Хамас и Израел. От параходство Български морски флот тогава съобщиха, че за екипажа няма никаква опасност, защото в района на пристанището няма военни действия, а нивото на сигурност в порта е нормално и то е защитено и с противовъздушна отбрана. Това бяха водещите събития до този час. Останете с програмата на Евронюс България. Хубав ден! Довиждане!